Привет, YouTube! Добре дошли в канала на NoBS Fitness, където си говорим за фитнес без глупости. И в това видео аз и Бети ще ви споделим 3 съвета, с които по-лесно ще се придържате към вашата диета, ако се намирате в процес на изгаряне на подкожните мазни, като мен самия в момента. Останете с видеото! И без да се бавим повече, започваме с съвет номер 1. И това е да се намерим занимание, което ни доставя удоволствие. За да сме успешни с диетата, знаем, че доста често трябва да преосмисляме какво точно ще ядем. Трябва да има голяма доза планиране в ежедневието ни. Но останем ли сами вкъщи, например, и цялостно останем ли без задачи, без занимание, може да започне едно обсесивно мислене за храна, което единствено и само може да ни попречи, когато сме в дълбок дефицит. Под занимание тук имам предвид неща, които наистина ви харесват. Ако ежедневието ви е изпълнено единствено и само с задължения и задачи, които ви напрягат, не ви доставят удоволствие, което пък от своя страна може доста често да доведе до допълнителен прием на храна. Има два типа хора. Някои от тях, когато са по напрежение и стрес, не мислят изобщо за храна. Има обаче и друг тип хора, които посягат към повече и повече храна, когато са под стрес, опитвайки се да избягат от моментната ситуация. Ако вие изобщо нямате занимания, не свързани с храна, които ви доставят удоволствие, може би е време да помислите за някое допълнително хобби, което ще провокира във вас креативността и ще провокира една концентрация, която ще отнеме вниманието ви от храната. В практиката, когато аз съм се поддържала заета с задачи, които ми доставят удоволствие, съм спирала да мисля за храна и денят си е минавал без дори да се сещам, че трябва да ям. Съвет номер 2. Той е обвързан с най-големия проблем, който изпитваме, най-големия проблем, пред който сме изправени, когато се намираме в процес на изгаряне на подкожните мазнини. А именно тук говорим за неконтролируемия глад. Няма да ви лъжа. Ако вашата цел е наистина се изчистите, в един момент вие ще изпаднете в състояние на неконтролируем глад и ще ви се иска да се натъпчете с каквото имате под ръка. И тук идва основният проблем. Ако в къщата си вие държите висококалорични храни, то тогава, когато вие изпаднете в едно такова състояние, това ще бъдат храните, към които вие ще прибегнете, ще изпаднете в състояние на бинч и най-вероятно ще надвишите калорийния си прием за деня, което всъщност е нещо, което ще провали вашата диета. Като тук не искам да разделям храните на чисти или мръсни, а по-скоро искам да ги разделя на подходящи и неподходящи за тази конкретна ситуация в процес на диета. Храни като шоколади, чипсове, всякакви видове сладки или солени изделия, като да речем бисквитки, солетки и така нататък. И дори храни, които по принцип са здравословни. Говоря за тахани, фъстъчен тахан, сусамов тахан, ленен тахан или различни видове ядки, като да речем бадеми и така нататък. Това са храни, които да, те са окей да ги хапваме, ако обаче можем да си позволим да ги вкараме в нашия калориен прием. Обаче, ако ние държим голямо количество от тези храни и изпаднем в състояние на неконтролируем глад, това ще бъдат храните, към които ще прибегнем, следователно ще бъде по-лесно за нас да надвишим нашия калориен прием и да не се придържаме към диетата. И поради тази причина, когато пазарувате за седмицата, би било по-добре да се насочите към храни, които са ниски на калории и големи на обем. Тоест храни като броколи, карфиол, всякакви видове миксове, зеленчуци ще бъдат подходящ избор, защото това ще са храни, които ще ви заситят. И отделно, ако вие просто не закупувате храните, които набедихме в кавички по-рано в видеото, то тогава вие няма да имате възможност да си хапнете от тези храни,
дори да ви се прииска и дори да изпаднете в състояние на бинч, вие просто няма да имате възможността да се натъпчете с висококалорични храни, което ще ви даде един по-голям шанс да се придържате към диетата и да останете в калориен дефицит. Идваме и до третият съвет, който е да приемаме достатъчно течности през деня и най-вече вода. Да, изтъркано и банално, но на 100% необходимост. Знаем, че водата има изключително много есенциални функции в тялото. Не само тя ни кара да чувстваме стомаха си по-пълен, но и спомага за страшно много метаболитни процеси в тялото. Много голям процент от тялото всъщност е точно вода. Водата разтваря и пренася вещества, подобрява оросяването, регулира температурата, разнася електролити в тялото. Като цяло е свързана с всеки един процес и просто ни кара да се чувстваме добре. Ако човек не се чувства свеж през деня, може да се създаде илюзията, че няма достатъчна енергия, именно защото не е ял, а всъщност това, което му липсва, да е просто вода. Към това трябва да прибавим и фактът, че дори 2% дехидратация може да влоши перформанса ни в залата. Цялостното неблагоразположение и това, че не сме свежи, влошаването на перформанса в залата ще попречи на индуцирането на достатъчно тренировачен стрес, който пък от своя страна ще ни помогне за това да запазим мускулната си маса, именно когато сме на диета. На практика, дали сте вкъщи и работите за себе си, или сте в офиса, или сте студент в библиотеката, или пък ученик в училище, вие винаги трябва да държите едно шише с вода на бюрото си или някъде около вас, което ще ви напомня да се хидратирате. Пиейки редовно вода ще направи не само вас по-свежи, но и диетата ви ще върви по вода. Това беше видеото от нас. 3 практически съвета за по-лесно придържане към диетата, когато се намираме в процес на изгаряне на подкожните мазнини. Надявам се, това видео ви е харесало. Ако е било така, ударете не един. Бейте, колко да ударят? 2. 3. 4, 5, 6. Лайка видеото. Абонирайте се за канала. Това е заповед. И с това ще се видим къде? В следващото видео. Чао от мен!